Тук сме на протест пред Народното събрание. Мафията, сглобката, така наречената сглобка, която ни продава на чужди интереси. Това са избранниците, назначенците на посолството. Това е най-омразното Народно събрание, което съществувало откакто България се освободила. Ние всички тук сме дошли, защото искаме незабавно да се махнат тези хора. Като започнем от Бойко Борисов, който отдавна трябваше да търка наровите в затвора, Делян Пеевски, който унищожи поминъка на много хора в Благоевградско, унищожавайки Булгартабак, и се мини през всичките уния малки техни слуги, които малки, но заграбиха милиарди. Нашият народ през всичкото това време стои и недоумява защо е най-бедният в Европа. Ами най-бедният е точно за това, защото ние не вземаме мерки. Всичко взеха! 500 човека имат по 4 милиарда! И за какво? Тези пари му влясват! За това бягат моите! За това бягат! И 35 години лъжа! Дайте да разберем много проста истина. Трябва да отделим един ден от така скъпоценното си време, в което сме заети да работим и да оцеляваме физически, за да дойдем да сложим ред в тази държава и да има ефект от цялата работа, дето вършим. Призивът ми е към тия хора, които работят всеки ден, блъскат като идиоти, за няма нищо. Защото те ще свършат работа, но и другото, което е, тогава тяхната работа ще има резултат. В момента блъскат и преливат от пусто празно. Всички се чуем как да вържеме двата края, защото условията са ненормални. И какво правим? Продължаваме си блъскаме в коловоза, вместо да дойдем и да сложим ред в държавата. Да почне да може не за корпорациите, а за нормалните хора. Не за допедатите, дето ни правят всички на маймуни, а за нормалните хора. Трябва да има диалог, иначе ще почнем да решаваме въпросите извън А вие съдебни. вярвате ли, че има прокурор в България? По уличния закон. Прокурор е престъпник на По мафията, уличния закон. На мъчните право. Сглобката прави всеячески опити да ограбва населението колкото се може повече и повече, да изтиска максимално всички жизнени сили на народа, което си е абсолютен геноцид. Защото народ, който изкарва само толкова, колкото да оцелее, той вече е поробен. Но за съжаление най-добрите роби са тези, които не разбират, че са поробени. Много хора не разбират, че това е робството. Ние сме поробени вече от много години и България чака новия 3 март. Онзи ден бехме на празненствата на 3 март, която е една велика дата от нашата история, обаче в момента отново сме поробени и трябва да работим за нов 3 март, за ново освобождение. Защото тези сатанисти, тези престъпници ликвидират населението, ликвидират нацията. На кой да чакаме? Да, може да ни помогнат и така нататък, ама народът го е казал много дана, помогни сам, за да ти помогне и Господ. Така че тази работа нас си чака. Дайте вече не се опитваме да се спасяваме поединично, ма на това не вярваме, на ония не вярваме. Ти, че разбереш най-добре на кой да вярваш, когато идеш на место. Да, може да не е един ден, може да случат да са 2-3 пъти да се дойде, докато се ориентираш кои са истинските хора. И тогава се съберем и ще свършим работа. Като кажа някой, ма то ще стане гражданска война. Откъде става тази гражданска война? Ние не сме идиоти, дето сме се разделили на две. Ние 80% от народа не знае за какво стана въпрос. Тия 20% са неориентирани обикновено. А евроатлантици и такива други идиоти дали има 10 000 човека даже от цялата държава. Просто са сложени на ключови места, защото зад гърба им е корпоративния капитал на целия свят, тъй като той, благодарение на тия 1000 нема човека, ни разграбва цялото богатство на държавата. И хората, и златото, и най-скъпите неща, които имаме.